Чувай, знам, че тя е по-талантлива, то двете, така ли? Право на тебе, ти си страхотна сестра. Ами ти по се праща много мисло, какво правиш? Поставиш нещо хубаво на душата си, така ли? Малка, удоволствие. Какво ще препоръчаш на децата, които не са опитвали да рисуват и не знаят, че имат някаква дар? Ти може би ще отидат да ходят на този тренер. Ето това бяха моите малки събеседнички. Тук всеки момент започват да рисуват, даже започнаха. Децата събират се, нека да кажа, че има и студенти от университет.